Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. Днес сме 27.12. Ето какво се случва на световните финансови пазари. На Форекс пазара периода е спокоен заради празниците. Основните валутни двойки са в странични, тесни странични движения. По-интересно през днешния ден беше ето този спайк, това рязко покачване, след това връщане обратно, което имахме при златото. То започна през нощта още и виждаме какъв голям диапазон има. Диапазон от около 20 долара. Цената след това се връща обратно. Такива движения, защо го показвам? Защото такива движения са типични за моменти, когато има ниска ликвидност. Такъв момент, разбира се, е периода между Коледа и Нова година, когато голяма част от пазарните участници си почиват. Нека да разгледаме още едно интересно движение, което се случи буквално преди 2 часа. Рязкото покачване при Nasdaq 100, което имахме, нямаме го за сега при другите основни водещи щатски индекси. Рейнджа, който се формира след пробива на дългомесечната съпротива, виждаме пробив на съпротивата, след това пак рейндж тесен и днес пробив на рейнджа. Това за мен пак е едно нетипично движение, което се случи. Друго интересно нещо, което искам да обърнем внимание. Пшеницата, за тези от вас, които са избрали да търгуват в Active Trades, виждаме, че се намира на дневна графика в рейндж. Какво се случи? Затворихме в петък, точно почти на долната граница на този рейндж. Цената днес отвори с лек гап, намери подкрепа. Сега сме на 1 час, намери подкрепа на средната линия на Bollinger. Виждаме, ако гледаме свещите, какво ни показват? Имаме спад, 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 доджи, второ доджи, затваряне над доджито и продължаване в възходяща посока. Това показва, че повечето пазарни участници виждат това ниво като важно ниво, на което да открият дълги позиции, съответно с таргет горната граница на този рейндж. Аз бих бил внимателен при най-високата точка на това формирано ето тук доджи. Това бяха основните събития от света на финансовите пазари. Утре пак ще е спокоен ден. Съответно, не се очаква да има някакви изненадващи новини от Форекс календара, така че имам една максима, когато пазара почива, да почивам и аз, защото искам да мога да се върна на пазара с нови сили. Много е важно всеки един трейдър как ще прекара времето си извън Форекс пазара, как ще си почине, как ще си зареди с енергия, защото заредените с енергия хора, чувстващите се добре хора, търгуват по-добре. Пожелавам ви лека и спокойна вечер и успешни сделки!